имате максимални температури от 35 градуса и минимални от 21 градуса. През по-голямата част от деня времето ще е ясно. Какво има, скъпи? Малко облачно. Атмосферното налягане ще бъде около 70. Казано накратко, още един топъл ден за празничния период. Но ако погледнем тази зона на ниско атмосферно налягане, ето тук може да имаме малко сняг до вечера. Сняг! Леле, мале, знаех си! Кларенс, той само се шегуваше. Май дори не трябваше да го споменавам. По-добре да взема всичко. Бързо, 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 бързо. Добре, добре, добре. Хайде, хайде, вдигни си телефона. Ало? Ще има сняг. Повтарям пак, снегът скоро ще дойде. А? Сняг ли? Ало? Думът на семейство Рандъл. Джеф е на телефона. Код бяло! Имаме код бяло! О, леле, по-добре да звънна на Белсън също. Скъпи, вдигни телефона. Чуя, ако изгубиш, трябва да вдигнеш телефона. Да, все едно. Ти изгуби. По-добре, иди вдигни муч. Старт на нивото. Няма да правя каквото ми казваш. Постига, защо ми спря? Белсън, ало? Белсън, облети се! Трябва да се подготвиш за снега бързо. Облети си всичките дрехи и допълнително бельо. Стой на топло! Кой беше това? Ао, ей! Белсън, там ли си? О, но защо? Телефонните линии вече се прекъснаха. Сигурно наистина се е извила огромна снежна буря. Хей, всички, обличайте се! Ще стане студено скоро! Внимавайте, чух, че идва голям сняг. Ето, право. Сега е крадец ли съм? О, ще стане студено. Ще настинеш, бебе. Белсън? Здравей. Ей, Муч, току-що ти бих рекорда. Ела да видиш. О, ти отново. Това е братов чет ми, Муч. Кажи здравей, Муч. Супер. Изглежда ми мил. О, Белсън, ето. Какво е това нещо? Това е за снега, умниче. За какво точно говориш? За какво говори? Аз мисля, Белсън, аз мисля, че ще вали сняг. Това беше моето зимно желание. А всяко добро момце и добро момиче... Ние живеем в Абърдейл. Аз съм обут шорти. Толкова си странен. О, здравей, Кларенс. Искаш ли малко бисквити? Не се притеснявай, може да ги опиташ, пека ги цял ден. Хей, Гари Мут! Мут, истинското ти име ли е? Какво? Да, това е истинската ми фамилия. Не, не името ми. Хората просто ми викат така. Ха. Как така? Не знам. Сигурно защото не обичам да деля. Дай ми това. Мамо, може ли да получа друг подарък? О, но ти вече отвори толкова много. Просто искам да отворя още един. Мога ли да отворя още един подарък, мамче? О, не мога да кажа не на моето сладко меченце. Да, но да е хубав. Мамо, казах ти, стига толкова дрехи! Оха, вижте този прекрасен топъл пуловер! О, здраве! О, здраве! Ужасно мляко. Мислех, че вие сте богати. Не можете ли да си позволите яйчен пуш у вас? Спокойно, Гари, няма проблем. Нека да ти помогна с това. Белсън прави такива бели постоянно. Кога се прибира татко от дома, Белсън? Какво? Не знам кога. Той работи. Той има работа. Защо? Къде е твоят баща, Муч? Не знам изобщо. Все едно, вие сте скучни. Не мога да го понасям. Белсън, не сме взели подарък за братов чет ти още. Твой чичо. Току-що ми ги остави. Ти, Клара, вземете тези пари и идете да купите подарък на Гари. Няма начин. Ако ме послушаш, ще ти дам големия ти подарък по-рано. Новата игрална конзола? Добре, става. Ей, Белсън, защо си все един такъв сърдит на братовче си, Муч? Така де, наистина ли той е толкова лош? Да, Кларенс, той е лош. Но аз не мисля, че е така. Така де, вие двамата играете видеоигри заедно, нали? Все едно, да. Той дори не е добър в това. Белсън, той ти е роднина. Кажи, че е добър в тях. Какво? Няма да кажа това. Белсън, искам да ме погледнеш в очите и да кажеш, че Муч е добър във видеоигрите. Не, остави ме на мира, Кларенс.
Мислиш ли, че братовча ти би харесал кученца и котенца 2? Изглежда много забавно. Кученца и котенца 1 беше по-добра. Пак и не ме е грижа. Ще си купя тези за моята конзола. Какво? Майка ти каза да вземеш нещо за братовца си. Той е част от семейството. А семейството е най-важно по Коледа, Белсън. И какво? Не съм го търсил за нищо. Не му дължа нищо. В брой или с кредитна карта? В брой. И не ми връщайте ресто. Аз не съм му. Не, не. Моля ви, сър, имате ли игри, които се играят заедно от братовца? Няма ли да престанеш, пара, с чак?